бе! Като завъртим кръстение на 30 години ще го пуснем с тебе. С още 30 години говоря, бе. Ще го пуснем за последния с тебе. Излъза. Да, 100% след 3 години пак сме живи сега. Помярите не живеят, майка. Но не горе не прощава. След малко. Това е симпатия. Не. Ти си къде идва? Има хверка. Не знае. Тя сега последно проказата споча. Идвам, бе. Идвам, бе. Идвам, бе. Не, сериозно, бе. Да, бе. И те може у нея още, аз съм там и заради. Трябва тя да го Първият път ми каза, дойдоха и всичко окей. Значи дошли се за нара, ангажирани. За какво са дошли? За какво да гледат да е жив канарчето? Те не го попадат, те не го Да, бе. къпят. Гергана е опасно за него. И го искам тук Гергана. Момчето обещал, нали? И тя зато го, виж как го турма за него. И го, ти си видала, майка и треба. Ти обеща долу да слезем да живеем в зимата. Човек какво обещава, бе, човек? Ти му предлагат и нашия са го къткат. Да. И казал да, нали? Той само да казва, представя се, то дето говори много. Да. Той казва, човека само да. И тя го турмози сега. Да, бе. Ами аз карам това, питай ма мене. Това ще ми аз не друго. Да се опръсна. Те един хляб да се взема и тази вечер двата съвсем местния. Събрани от колко 6 часа или 10, 7? 7. Ще ходиш? Някакъв теч на 35-ти апартамент, той е някъде до нас, аз съм 36. Ще се събира такси. Демек, един от 4-тия на 9-тия. Такси, за това събрането. Да се разберете, по колко на човек да събирате. Аз едвам. Зато издавам, подпиши долу. Аз едвам има. Точка първо. Точка първо да се разберете за такси. Знаем, аз чеках, ама таксите са да заходят, ама иначе допълнително пари в даване. Ще давате, бе. Човек не чек. Откъде да Двете. взема? Аз едва месеца нямам пари за хляб, ще плащам на... Да. Седно тук да ти прочете нещо отгоре, или да оправя, и да се върнеш от целия ход. Да. Ще кажа гората, трябва да оправя пред двамата, нали? Който му тече и който... И те не го ли правиха горе тавана скоро, бе? Тавана въобще покрит не сте прави. Ебе, те още правиха, ама там дето се качват от кабелни телевизии, там добавят майката на всичко. Го после той е като битум го правят, бе. Интернета, дето... То цялата работа... То на битум, бе. То на битум се прави. Знаеш какво се ебава майката, цялата работа, като напече слънцето лятно време и у нея се качват, разпотено стъпват по той. То голяма температура, бе. Да, бе. И като се направят дупки и оттам тръгва и тече. И това не е интернета. То няма къде, няма. То горе е майка. Всичко е горе.
Отгоре няма, заключва се, няма се пускат такива кабели, се оправят. Виваком как пускат си подземни. Няма да пускат такива кабели и това е. Забранено такива. Забранено, изрязва, че им са кабелите и готово. Не се оправят. Изрязват кабели. Така е. Уния си да пълнят гушки печелят. Да, а сега ние ще им плащаме бакиите. И пак ще се направи, уния пак ще мъртват от майките, ако няма да плащаме. Колко се събира? На семейство, не на човек, на семейство се събира. 36 апартамента за и ние сме тук. Колко беше? 70 лева на семейство не. Дораха 4 мангала, не знам какво са направи. Не съм се както не говоря. Толкова пари, пълен абсурд да дам толкова пари, то значи да фалирам. Един месец да ни ям, да ми спра тока, водата, телефоните и това. И това означава, ако дам толкова пари. Кажи им няма стане. Олмаз. Нямаме, кажи бе, нямаме. Заедно да, плащаме толкова до тук. Разчивани мото на пират към Артурско да стане. Могат да ме изселят, ако искат. Как ще изселят? Няма закон по при нещо. Ти знаеш, че луд да имаш футърата ти няма закон да го изселят. Чуеш? Няма закон да го изселят. Тя е много да излезеш да го надвиш, като го видиш. Не може да го накараш да излезе от съседните апартаменти. Къде ще изселят? Ти пък изселване. Няма закон да изгониш комшията си от човек. Вие да тормози делнощно, да ти чука по вратата. Нали примерно психически болни да? Tako второ пред камерата. Да, бе. Това се остава да знам, да. Не знаем. Няма се вижда бутилката. Виж къде служи. Да вам държи как ордена. Виж го този ясно. Отпусти, айди. Отпусти. Кое? Отпусти се, айди. Чакай да дойдеш и го пратя за камера. Кое? Кое аз ще пия? Грапа, ама мисля си и друго. Аз ще го пия джаба. Записа как да го пусна да го гледам. Има един кабел от фотоапарата, да бе? Не, чакай да се запиша. Имам един кабел от фотоапарата да не валя. Че разбира се. Това е след запис на век. Да бе, приемника долу и там... Не става, да. Трябва да стане. Ма той вече като спреш записа. Не мога да сетя дали ще разпознае формата в... Защото е AV, а пак тук е май в MP4. Може би ще трябва на компютъра да го сваля. На компютъра нямаш никакъв проблем. Компютър няма да има проблема, долу може да не стане, но ще видим. Защото има и само MP4. Ще видим. Да стане записа. Ето е проба, бе. Е да проба да го видим, бе. Да, бе.